Жената Август. Жената Август стъпва винаги на пръсти, да ни събуди дремещата есен. Тя броди през поляни гъсти, като падаш лист от вятъра отнесен. Жената Август носи смела жълта рокля и обеци света на слънчеви лъчи. Танцува диво полумокра от рамежите среднощни и мълчи. Тя броди по брега със стъпки боси и на облаците купести намига. А под миналите тя ти носи парфюмен полъх с аромат на нова книга. Прокраднато ми кима тя кокетно и с нощна пелерина се завива. На щурците акомпанира цветно с осанката на знойна самодива. Жената Август е вълната синя, която те соли и те разхлажда, а усмивката е сладка, резен диня, която буди в мислите ти жажда. Тя всява митове опасни, тя е залеза контурен в ръща, разпалва се, после бавно гасне в последния оттенък на нощта. Жената Август броди в съня ми и ми вдъхва миг на утринна роса. Не прилича тя на повечето дами. Тя е лято, преродено в дъжда. Стих Ия. Тя ме разпада, тя ме събира, разпуква сърцето, строи светлина. Урагана отвътре, който раздира. Тя е стихия на име жена. Не спира, бушува и блъска стените на вече залостена здрава врата. Остави ме на мира, говорят очите, а сърцето крещи. Аз те чакам. Ела! Звездопъти безкрайни запали зарез червен като нар. Безсени жестоки пожари срутиха моя лотар. Протича цвета от контурите, разпръсква тръпчивия смях. Отцветява със утрини бурите, сусни нашарени с грях. Да събори всички стени и окови, държащи ме в плен. Да ме стихне и да подреди разхвърленото вътре в мен. Супермен. Искам аз да бъда твоя мил герой и за тебе да извършвам подвизи безброй. Тайна суперсила някак си да притежавам и от дреболийки всеки ден да те спасявам. Тъгата ти да виждам, като че ли през лупа, да изящам до трохичка безсолната ти супа. Уверено да шетам по твоя поглед изумен, да ти меся аз чевръсто модерна питка без глутен. Да оставам, щом ми кажеш бързо да си тръгвам, че хубавееш семпла рокля, лекичко да те послъгвам. Да ти давам своето яке в мразовития Балкан, саморъчно да отвивам и най-здравия буркан. Красотата ти за мен никога не е дилема, даже като си чорлава, щото имаш хрема. Да вървим задружно двама по някоя пътека, да ти носи чантата, нищо че е лека. Не мога да съм здравец, аз съм просто трендафил. Не съм корав като скалата в холивудски екшън филм. Не мога да съм марвелски тип супергерой, но ти да ме обичаш, защото съм си твой. Да бъда аз за тебе природен феномен, да бъда твоя силен и единствен супермен, за твоя нежен пламък да бъда динамит, да бъда, ала ти си моят криптонит.
Накрая бродим, търсим нещо хаотични, изгубени сред глупави привички. И колкото ножким сме различни, толкова еднакви сме си всички. В история с тъп сюжет, герой един, а после двама. Солото ще е дует и комедията става драма. Накъде ли то тунел отвежда? Вярната ли е посоката избрана? Остава къщето надежда, прага да не бъде нова рана. Който може да познае, пред мен е новото стъпало. Всеки ден завършва с край. Какво по-хубаво начало!